Казвам се Тони Маркулев, България, София. Професионален състезател съм през последните 10 години по ММА. Размяната на удари е една страст. За някой може да е лудост, за мен е страст и обичам да го правя. Това е най-голямата и най-стабилна организация в света по организиране на такива двубои. И за мен е чест да участвам. Калян е един от топ състезателите на България. Доста добре се развива и в много аспекти си приличаме с него. Отношението ни било уважително. И това нещо ще повлияе на качеството на срещата в позитивен аспект. Това е един вид като страст да се върна към по-първобитното на самите бойни изкуства. Да кажем, гладиаторите са използвали оръжие, но и преди е имало двубой, в които хората са се сражавали. Не са използвали никаква екипировка. Каква е разликата между удар с ръкавица и без ръкавица? Единия и другия достигат и нараняват съответно човека. Тук нараняването ще е по-динамично, по-бързо и по-зрелищно.